Пътната полиция ми е асфалта. Така, да. Аз вчера ги видях, те ме поздравиха. Викат ми звезда. Добре, ето, ставаш звезда. Аз ти обещах, че за постарая да направя звезда. Сега, обаче, ти ми беше дал едно обещание, да научиш азбуката да ми я кажеш. Какво се случва с твоето обещание? Знаеш какво ти казах? На цигани да не вярваш. Ама сте с азбука, какво ще правим, не мога да разбера, бе. Ама те са 300 букви, какво ще правя сега? Тя 300, ако толкова сме, 300 букви не мога да научиш пък ни бил майката. Колко са 300 букви сега за тебе? Ще ги пиша на компютъра. На компютъра ще ги пиша. На компютъра, да. Хората мислят, че наистина малко съм прост, ама аз 50% съм прост, 50% съм окей. 50% съм прост, 50% съм окей. Ай, ти с 50% ред си окей да използваш тях, какво ще кажеш? Добре, таков съм. Ти, какви са цветовете на българското знаме? Аз го знам на Изус. Аз знам, че го знаеш, зато да питам. Черно, Така, бяло така. и зелено. Къде се намират 7-те Рилски езера? Коя държава? Ами по различни посоки са. Така, кои са посоките? Ами България, може би Англия, Гърция, някъде там да се намери. Те са постранени по света. Това са 7 Рилски езера. Защото са разделени по света. Да. Да, има лойка, но прав си. А да те питам един въпрос. Питай, ама. Знам, че си грамотен. Колко сезона има един ден? Колко сезона има един ден? Опитай пак да възпиташ. Че нещо не може да разбера въпроса. Викам, колко сезона има един ден? Ама то в един ден няма сезони. Понякога е слънце, понякога вали. Демек 2 сезона са. Да. Има лойка, има. Съгласен съм с тебе. Но там излиза една дега, червена и зелена. Да. Така е, прав се. Кажи ми колко месеца трае една бременност? Чакай да помислям. Ама където за жената става въпрос, нали? Аз не знам, може да кара бременност, ама що кажеш? Ами, една жена кара до 4 месеца. До колко? 3-4 месеца. И ражда. И ражда, да. Да. Таман толкова, да. Моята майка ме е носила само 3 месеца. Личи си, да. Ако нямаше Юда, Така? нямаше Христос да се каже Христос. Юда, благодарение на Юда, има християнството. Чакай малко сега, чакай. Ако не е бил Юда, е нямало да го има Христос, ти не? Да, нещо такова. Значи ти искаш да кажеш, че Юда е баща му. Не, че не е баща му. Нали викаш, ако го е нямало Юда, нямало да го има Христос. Значи по пътя на логиката Юда е баща му, то те излиза. Не, а сина му на Исус Христос. Юда е сина му на Христос, ти е ли? Точно така.